Потам всяка багажа, отново каша. С брат ми гангстамена ще ви мажа от Камбоджа. Тръгнал съм към Петрична паша. По професия съм режисьор, на доблажа нося цайски. Щото очите ми са китайски. Цанат ми се разни бандини дубайски. Ден не работил, а движил с 20. Главна държава, живеем си райски. Виж ме тарикат, по-голям от дявола. Сочат ме с пръст и снимат ме от ъгъла. Кучки крещят, мястото му е в пъкъла. Няма да те бия, курва, стига си ме лъгала. Права си гаври, с динозаври. Пусни нещо наше, писна ми от кавари. Тост как ме дразни, капути празни. Бойте се в газа, мукнуци мазни. Бабо,